И днес са зелени коридори за вакциниране, но само за часове. На много места ваксините отново свършиха. Ваксина чакаме. Ето тази бодра група. Всичките сме се строили за ваксина. И вече чакаме 2 часа. Пълни заведения в София в първи им работен ден след 3-месечно прекъсване. Европейската комисия излиза до края на март с предложение за създаването на вакцинационни сертификати или дигитални зелени паспорти. Целта е да гарантираме сигурно свободно движение в Европейския съюз. Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер. 3 нови области в страната влязоха в червената зона по разпространение на COVID-19 само за седмица. Така областите в червено с заболяемост 120 на 100 000 души, вече са 22. В София и Бургас заразените са 362 на 100 000. В Кюстендил заболелите са 487 на 100 000. Данните са на Националния център по заразни и паразитни болести. На този фон отново опашки от желаящи да се вакцинират след възстановяването на зелените коридори. За часове на места ваксините се изчерпаха. Вчера България получи 52 800 дози от AstraZeneca. Тази сутрин бяха доставени и над 21 000 от Pfizer. Въпреки, че с предимство трябваше да бъдат рисковите групи и пенсионерите, екипът ни видя, че в 4 пункта в столицата ваксина се поставяше на всеки желаещ. Часът е 10:30. Пепа Петкова от 2 часа е на опашката за ваксини пред Пирогов. На крачка е от заветната цел. Пред нея има само 2 души. Идвах в четвъртък, бяха свършили ваксините. Това ми е второ нареждане на такава голяма опашка. Стоим направо, вече съм премръзнала, нямам сила да дишам. От другата страна на Пирогов се извива втора, още по-дълга опашка. Ваксина чакаме. Ето тази бодра група. Всичките сме се строили за ваксина. И вече чакаме 2 часа. Госпожата от 8:15 е тука. Всъщност те бяха обявили по телевизията, че от 10 часа ще започнат, но дойдох 8:15, за да се успея. Почти на финалната стига да стигнат до мене ваксините. Пунктът за вакцинация пред Александровска болница. Откриваме внушителна опашка, но и бележка, че зеленият коридор не работи. Хората на опашката ни уверяват, че не е така. Работят си, работят си. Ами вижте, че минаваме. Не си има ли зелен коридор? Не мога да ви кажа. И във Военно-медицинска академия нямаше разделение между приоритетните групи от първите 4 фази и останалите желащи за имунизация. Ваксините свършиха за по-малко от 2 часа. Има нещо много несправедливо. И най-примитивните общества първо се грижат за възрастните, а ние сме последни. Един час стоим на общата опашка. Пред нас погледнете ги, млади, силни, а ние, които се нуждаем от защита. Опитахме се чрез личния лекар, оказа се невъзможно. Там той самия ни посъветва да най-добре да дойдем тук, за да може да минем по-бързо. Иначе се е направил сметка, че ако с тези ваксини получава, с тези дози, ще му трябва 20 години, за да мине контингента му. AstraZeneca, момент, така, готово. По 2 флакона от ваксините получиха част от личните лекари във Варна. В града днес беше отворен само един зелен коридор, в който ваксините ще стигнат за 100 души. Сега разбрахме, че има свободни ваксини, затова идваме. Денонощният пункт във Варна разполага с 50 дози и ще работи тази нощ. В Благоевград личните лекари получиха по един флакон с 10 дози. С него ваксинират 11 души. Успяваме с така прецизиране на боравенето да извадим и по още една допълнителна. Зелените коридори ще останат отворени до изчерпване на ваксините. Успяхте? Да. В късния следобед от Пирогов обявиха, че зеленият коридор при тях се прекратява до пристигането на нови доставки. На този етап там ще бъдат вакцинирани членове на секционни избирателни комисии и хора, на които трябва да бъде поставена втора доза. Друго очаквано начало от днес са заведенията за хранене отвориха врати за първи път тази година. Посещенията в тях ще бъдат при строги правила.
Нов месец, ново начало, а в някои ресторанти, освен познатите до момента противоепидемични мерки, като маски и дезинфектанти, има и още. Като новост при нас е дигиталното меню, което се сканира с телефона от клиента и по този начин ограничаваме контакта с клиента, като не се подава хартиен носител и да не се разнасят допълнителни зарази. Спазването на дистанция е задължително, а помещенията се дезинфекцират на всеки час. Разположението на масите е четворка, двойка. Спазваме абсолютно цялото отстояние, което се изисква от закона и няма как да бъдат разположени повече хора от това. Максимум капацитета са 6 човека. Затварянето на заведенията за 3 месеца е довело до преквалифициране на много хора в бранша. Но доколкото се разбира, като цяло има доста голям недостиг на персонал. Около 20% най-вероятно въобще няма да отворят. Така че нека да минем месец-два и ще правим тогава изчисления колко са всъщност загубите и най-вече загуби на работна ръка. Маргарита Вълкова попада в тези 20% в ресторантьорския бранш от 17 години. Докато нейни колеги посрещаха днес първите си клиенти, нейното заведение в Бургас остана затворено. Причината – притеснява се от липсата на достатъчно оборот. Това, което аз виждам като картина пред себе си, е клиенти, които ще пият по едно кафе, да речем в рамките на 2 часа, само и само да се видят с приятели. А тук в нашия бизнес разходите са безкрайно много, за да си позволим да разчитаме на някакви дребни приходи. Маргарита предпочита за сега служителите и да са на трудовата борса. Смятам, че към момента е по-добре за моя екип да има тази сигурност финансова, отколкото да отворим заведението днес, да излъжа хората си, че ще имам възможност да им плащам парите, защото ако няма обороти, няма откъде да дойдат тези пари. На този фон в Благоевград има глад за кадри в бранша. Като управител на заведение Радослав Митрев от няколко седмици е пуснал обява за набиране на персонал, но и до днес няма нито един желаещ. За жалост, персонал е един от най-голямите проблеми в нашия сектор. Както и при мен, има напуснали, сменили професията. Търсиме, набираме хора. Лично при мен напуснаха 3 човека от сервитьорите. Причината е единствено главно оставането без работа и намиране на друго поприще. За радост си намериха в стабилни сектори. От ресторантьорския бранш, който претърпя големи икономически загуби през последните месеци, се надяват да не се стига до поредно затваряне на заведенията. Европейската комисия ще представи до края на март предложение за създаването на вакцинационните сертификати, които ще се наричат дигитални зелени паспорти. Те ще съдържат информация дали човек е вакциниран, а ако все още не, какви са резултатите от PCR-теста или информация за това, че се възстановява след COVID-19. Дигиталните зелени паспорти ще съдържат информация дали дадено лице е било вакцинирано, ако не е, дали има направен тест или пък се възстановява от COVID-19 и има антитела. Тази стандартизирана база данни ще бъде достъпна от всички страни на Европейския съюз. Еврокомисията ще представи законодателната рамка за използването на паспортите на 17 март. Ако искаме COVID-сертификатите или дигиталните зелени паспорти да влязат в сила до лятото, държавите членки трябва да побързат с подготовката и въвеждането им. Държавите вече се разбраха за данните, които те ще съдържат, а Европейската комисия е готова да координира работата по сигурността на тези паспорти и свързването на националните здравни системи. Еврокомисията ще направи законодателно предложение за тези дигитални зелени паспорти, което може да се очаква до края на март. Целта е да гарантираме сигурност свободно движение в Европейския съюз. Брюксел ще помага на държавите членки в техническата подготовка за въвеждането на паспортите и в гарантирането на сигурността на данните. Трябва да се гарантира, че автентичността на тези сертификати или паспорти може да бъде проверявана навсякъде в Европейския съюз, че те взаимно се признават от страните. Целта е сертификата да е дигитален, но може да се издава и на хартия. Решението за това дали тези зелени паспорти да бъдат задължителни при пътуване или при посещение на кина, ресторанти и други обществени места, ще се взима автономно от всяка една държава.
Словакия втора в Евросъюза след Унгария получи руската ваксина срещу COVID-19 Спутник V, която още няма одобрение от Европейската агенция по лекарствата. Страната купува 2 милиона дози от препарата. С новите доставки Словакия се надява да ускори вакцинационната кампания с 40%. Страната има най-висока смъртност от коронавирус на глава от населението в света. Доброволци ще могат да приемат първите дози Спутник V най-рано след 2 седмици. Страната въведе маските с повишена защита за задължителни, а от 3 март въвежда и вечерен час. Чехия също планира да използва руската ваксина без европейско одобрение и вече затегна мерките срещу разпространението на заразата. Във Франция Николас Саркози беше осъден на 3 години лишаван от свобода. Бившият френски президент в периода от 2007 до 2012 година беше обявен за виновен по обвинения в корупция и търговия с влияние. За първи път в историята на Петата република бивш френски президент получава ефективна присъда, лишаване от свобода. Една година затвор и 2 години условно постанови съда за Николас Саркози, който има 10 дни да обжалва решението. Съда поясни още, че Саркози ще има възможност да поиска задържане под домашен арест с използването на електронна гривна. Обвиненията срещу него са по така нареченото дело за подслушване, основано на засечени разговори от 2014 между Саркози и неговия адвокат Тиери Херцог. Според френското правосъдие, бившият президент се е опитал да подкупи виш магистрат, като му е предложил престижна работа в Монако в замяна на информация за разследване срещу политическата му партия. Адвокатът Тиери Херцог и висшия магистрат също получиха присъди от 3 години с 2 години условно лишаване от свобода. Прокурорът искаше 4 години лишаване от свобода. Съдът постанови 3. Няма да коментирам броя на годините. Ще кажа само, че обикновените граждани имат причина да вярват, че във Франция няма двойни стандарти и съдебната система наистина е независима. Честно казано, смятам, че Франция може да съди хората по-добре в сравнение с Съединените щати. На 17 март Николас Саркози ще трябва да се яви отново в съдебната зала по друго дело, заради подозрения за нелегално финансиране на кандидат президентската му кампания през 2012. Сега за частичните местни избори, които се проведоха вчера. 7 населени места имат избран кмет на първи тур. В останалите 5 ще се проведе балотаж следващата седмица. Битката за Мъглиш беше една от най-оспорваните. В Мъглиш избраха своя градоначалник на първия тур. Това е Душо Гавазов от ГЕРБ, който е лекар по образование, предпочитаната професия за политическа кариера в тази година. Макар че не бях местен за община Мъглиш, се оказа, че съм свестен и достатъчно известен, за да продължа да управлявам общината. Изборът му създаде политическо напрежение. С една и съща версия за контролиран вод на хора с оранжеви противоепидемични маски, обвинения си размениха ГЕРБ и Майя Манолова. Полицията извършва проверка на случая. Има съмнение, че хора с оранжеви маски, след като гласували вчера, пускали маските в найлонова торба в двора на училището. Лидерът на Изправи се БГ чрез медиите попита вътрешния министър. Има ли задържан мъж и кога ще приключи въпросната проверка, свързана с контролирания вод? Тази нова иновативна схема на контролиране на гласове, създадена от ГЕРБ, която ние наричаме Мъглишгейт. Областният координатор на ГЕРБ в Стара Загора, Пламен Йорданов, обвини Майя Манолова, че тя е поръчала оранжевите маски в Мъглиш. И освен това, не е част от коалицията, която подкрепя класиралия се на второ място Златко Острешев. Един от основните претенденти, Златко Острешев и госпожа Майя Манолова, която през цялата кампания се разхождаше до него и поръчваше оранжеви маски за изборния ден, всъщност се оказа, че официално не е регистрирана в коалицията, която подкрепя този кандидат. В своя позиция от БСП разкритикуваха изнесените в медийни репортажи данни за купуване на гласове. Председателят на Общинската избирателна комисия в Мъглиш, Зорница Светославова, заяви за Посвета и у нас, че не са получавали сигнали за нарушение с оранжеви маски нито вчера, нито днес. В сутрешния блок на БНТ вътрешният министър обобщи, че в 12-те населени места, където се проведоха частични избори, са получили общо 7 сигнала за нарушаване на изборния процес и те са предадени на регионалните прокуратури. Ние създадохме заедно с съответните секционни избирателни комисии, районните избирателни комисии, добър ред
Така взехме мерки за противоепидемични здравни мероприятия и минаха, мисля, че така като една малка репетиция преди изборите на 4 април, вчерашната ни работа показа, че ние имаме капацитет и организация да се справим с тази задача. Резултатите от вчерашния вод показват, че кметове на ГЕРБ избраха още в селата Слънчево и Подрия. В Калейца новият кмет е от БСП. В Поточарка от ДПС, в Николаево от Републиканци за България. В Мъглен е издигнат от инициативен комитет. На балотаж ще премерят сили кандидатите на ГЕРБ и ДПС в община Баните. Балотаж ще има и в още 4 села. Инициативата Три морета ще създаде възможности за привличане на сериозен инвестиционен интерес към български проекти. Това заяви държавният глава Румен Радев, който проведе среща с председателя на Държавната агенция за научни изследвания и иновации Мартин Дановски. На срещата беше предложено агенцията да съдейства и за идентифицирането на ключови национални проекти в областта на науката, образованието и иновациите, които да намерят реализация в рамките на инициативата. Обсъдена е идеята за създаване на мрежа от агенции и органи в областта на иновациите, функциониращи на територията на държавите, участнички в инициативата. Ние искаме да направим така, че когато говорим за свързаност, тя да се реализира по възможно най-добрия, най-качествения, най-перспективния начин. Да имаме еднакви стандарти в енергетиката, в транспортната свързаност, дигиталната свързаност и тези стандарти да се ръководят от последните достижения в областта на науката, иновациите, технологиите. Така че да бъдем за пример не само със свързаност, но и с една умна свързаност, която да дава перспектива за развитие на региона и най-вече нашите млади хора да намират основание да се сътрудничат и да остават да разгръщат своя потенциал именно в нашия регион. Премиерът на Армения Никол Пашинян обяви, че ще приеме предсрочни избори, ако опозицията изпълни определени условия. Новината дойде на фона на поредни демонстрации на двата лагера в столицата Ереван. Те започнаха преговори благодарение на месата на председателя на Европейския съвет Шарл Мишел, който е в Ереван. Пашинян се обяви за референдум за нова конституция през октомври. Той предложи парламентарните фракции да подпишат меморандум, с който се ангажират да не избират друг премиер, ако той се оттегли в подготовка на предсрочни парламентарни избори. Кризата започна миналата седмица. Армията поиска оставката на Пашинян, а той уволни шефа на генералния щаб и заговори за военен преврат. Искания за оставка на Пашинян се чуват от ноември заради загубата на въоръжение конфликт с Азербайджан при Нагорни Карабах. У нас първокласничка от Русе твърди, че получила шамар в училищната книжарница. По думите на родителите, детето им е разопаковало играчка, когато собственичката на книжарницата му се скарала и го ударила. Родителите са подали жалба. Инцидентът станал в училище Васил Левски в Русе, когато група деца, между които и дъщерята на Джасмин Сюлейман, влезли в книжарницата. След като се прибира детето ми вкъщи, сподели ни, че е била ударена от съответната госпожа поради простата причина, че детето ми е развалило опаковката на една от играчките, която струва, нали, 1 лев. Нямаше проблеми да ни звънне и ни да го платим. И е ударила с един шамар. Дни след неприятната случка детето още е стресирано. Първо време не искаше да ходи в училище. Бълнуваше така, защото ние като родители никога не сме посягали на нашите деца. От ръководството на училището обясниха, че книжарницата е под наем, не на тяхно подчинение, но ще разговарят със собственичката й. Смятам, че това, което се е случило, не е нормално. Децата няма право никой да ги обижда и да прилага някакви насилствени такива методи и най-вероятно ще имат среща с психолог. Собственичката на книжарницата Виолета Енчева има друга версия за случилото се. Отказа да застане пред камера, но за посвета и у нас заяви, че не е удрала детето. Призна, че му се е скарала и изгонила, защото без да я пита е пипало и съборил от щандовете стоки, но не е проявила насилие. Заяви, че от 15 години държи училищната книжарница и никога не е посягала на дете, нито е имало подобно оплакване срещу нея. Джасмин Сюлейман обаче ще си търси правата по съдебен път.
Пропадащ мост откъсна 4 села от най-близкия град Полски Тръмбеш. Въпреки забраната, по моста над река Янтра продължават да преминават коли и дори училищни автобуси. Шофьорите предпочитат да рискуват по прекия път, вместо да заобикалят по обходни маршрути. Пътът е ужасен. Той готов панал, той мостът е нацепен на 2-3 места. Все по-сериозно става. Всяка сутрин Георги Милков превозва с училищния автобус децата от Каранци, Орловец, Виноград и Лозен до училището в Полски Тръмбеш. Знае, че да шофира по моста е опасно и въпреки това рискува, защото обходният път е още по-разбит. Колко да е деца са и ни страх. Защо не го почват да го правят? Какво чакат още? Цял от миналата година, по-миналата е тъй. И от ден на ден потъва. По някакъв друг път да минавате? Има, ама той е много разбит. Той е, оттам вървят камиони и ужас там. Да возим децата през този път. Родителите казват, че изпращат със страх децата си на училище. Минават по моста и се връщат. Е, имаме опасност. Минават и големи машини от тук. Пукнатините тук, явно се виждат ямките, то се лечи по парапета. В района няма постоянен патрул, но обходи се правят редовно и има наказани водачи, твърдят от полицейското управление в Полски Тръмбеш. А обходният маршрут е през Драганово и Поликраище, но това са допълнителни 70 км за жителите на село Каранци, за да стигнат до града. От агенция Пътна инфраструктура уточниха, че ремонтът на моста ще започне при подходящи метеорологични условия, защото ще се работи в коритото на река Янтра. Ще се укрепят основите му, ще се подобри хидроизолацията и отводняването. Предвидени са нова асфалтобетонна настилка, легнали полицаи и предпазни парапети. Toyota Yaris, четвърто поколение, стана европейска кола на годината за 2021, като наследи отличието от Peugeot 208. На онлайн церемония градският хибриден автомобил изпревари конкуренцията в лицето на Fiat 500, Cupra 4Mentor, Volkswagen ID3, Skoda Octavia, Land Rover Defender и Citroen C4. Първата генерация на японската кола стана победител в избора през 2000-та година заради дизайна, модулния интериор и малкия двигател. През 2020 в Европа са продадени над 193 000 бройки на Yaris от трето и четвърто поколение. Българските културни институти в Берлин, Прага, Братислава, Будапеща и Рим се обединиха, за да представят на своята публика тридневна празнична онлайн програма по повод националния празник на България 3 март. Празничната програма започна от днес и ще е достъпна на територията на Германия, Чехия, Словакия, Унгария и Италия. Тъжна вест на финала на 87 години почина кинорежисьорът Иван Тарзиев. Филмите му «Господин Никой», «Мъже без работа», «Силна вода» са удостоени с престижни фестивални награди. Сериалът «Селцето», който 10 години чака своята премиера, е селектиран за програмата «Особен поглед» в Кан. Иван Тарзиев е преподавател в НАТФИС, водил лекции в Нов български и Югозападния университет. Така, завършваме. Спокойна вечер.